Дай ми на мен, де. Come baby, be my baby, be my baby, oh, oh. Come baby, put your hands on my body, hands on... Аре като тая, като... Дай ме много горе. Аз ичих за Андрея и дед... Господи! Си моля! Какво ти дам? Еми там ония микрофон. Абе, от дезодоранта, бе. Тук ще свърши работа. Чакай сега, ще се разпяваме ли? Сам ти ще пиш. Come baby, be my baby, А, ти имаш серо! be my baby, oh. Come baby, oh. Да видих, да, oh. Come baby, put your hands on my body, oh. Ще е бъса стичка. Молеца, някои момиченца вече много добре знаят как да си играят с едни такива дългички от кожа. Не. Молеца, това е розя. Даре, Аз се жалявам за тази грешка, която направих. Повече никога не да се повтори, пак това вече е повторено 3 пъти. 3 пъти? Моля. Да. Чао.